На 1 декември е Световния ден за борба с ХИВ. Заедно с Министерството на здравеопазването сме поели съвместна инициатива и днес сме решили да попитаме хората какво знаят за това коварно заболяване. Какво знаете за ХИВ? Знае се по сексуален път. Такава болест на половите пътища. На половите. Нелечимо е, това знам. Че е болест. Добре, как освен по полов път може да се предаде? Освен по полов кръвен. Кръв също. Да. Как може да се предпазим тогава от това коварно заболяване? Единствен начин с кондом за кръв вече не знам. Кондоми. Презервативите. Ме консумират мръсни спринцовки. Какво знаеш за ХИВ? Герна? Предавано заболяване. Само полово ли може да бъде? Ами не, може да се пренася с кръв също и с други телесни течности, но най-често по полов път. Много е важно да се предпазваме. Засяга така наречените Т-клетки, Т-хелпери. Хелпарите, да. Да, и по този начин влияе на имунната ни система. Слабо е. Разрушава и ни прави уязвими към всякакви други инфекции. Си много информирана, да не би да учиш медицина. Да, стоматолог съм. Има ли лекарства всъщност срещу ХИВ? ХИВ си е заболяване, което е нелечимо. Какво би посъветвала младите хора? Да се пазят, особено да бъдат разумни при полов контакт. Предай нататък знанието, а не заразата.